На 14 и 15 октомври ще се проведе първото пробно изследване по природни науки за ученици от 9 клас. Целта на изследването е да измери равнището на уменията на учениците по природни науки и да им даде общ поглед за задачите, които се използват в международното изследване PISA, което ще се проведе през следващата година. На всеки 3 години около 6000 предимно деветокласници се избират за участие в изследването PISA. Извадката е представителна за българската образователна система. Идеята на PISA е да предостави обективни данни за състоянието на образователната система в участващите страни в сравнение с останалите. Пробното изследване ще се проведе на 14 и 15 октомври от 8 часа, като понеделник учениците ще използват Smart Test. От Министерството на образованието и науката създадоха пробен вариант, чрез който учениците предварително се запознаят с платформата. В това видео ще ви покажа как можете да отворите пробния вариант и как учениците ще влизат в платформата в понеделник. За да отворите пробния вариант, отворете браузър на компютър и въведете линка природни.bg. Първоначалната страница изглежда ето така. За да улесним учителите и учениците, създадохме удобен начин за влизане. За да даде достъп, наблюдателят трябва да отвори браузър от телефон, да въведе questor.bg и да влезе с Edumon.bg профила си. След това избира паралелка, например 9А, и избира името на ученика, на който да даде достъп. Ще се отвори камерата и учителят трябва да я насочи към QR кода на устройството на съответния ученик. Ето така. След това на екрана на ученика ще се покаже името му, инструкции и бутон Започни. Ако има проблем с сканирането, от тук учениците могат да влязат с имейл и парола, които ще им бъдат раздадени предварително. В пробния вариант може да пропуснете страницата за достъп от тук. След стартиране страницата изглежда така. Отдясно ще са ресурсите, а отляво са въпросите, на които трябва да отговорят учениците. Въпросите ще са от тип избираем отговор, отговор от падащото меню или свободен текст. Въпросите са разпределени в 3 части – биология, физика и химия. Учениците имат 30 минути за всяка част, както и възможност за почивка между частите. Часовникът горе показва колко време остава за текущата част. И това е накратко. Отворете линка природни.bg и изпробвайте примерния вариант. Ако имате въпроси, пишете и ще съдействаме. До скоро!